Ей, йо. STU. Светът е пълен с проблеми, кой каза, че не е? И аз неведнъж съм имал причини за оплакване. Преследваха ме вече бури, хоризонтът беше мрачен. Но моля ви, кажете, не е ли този ден прекрасен? Защо ти е да кленчиш, да превръщаш самохата? Защо единствено с проблеми пак пълни се главата? Всеки среща изпитания, не ме избегнаха и мен. Животът не е тържество, но днес е хубав ден. Аз истински живея днес, не утре или вчера. Да вземам и да давам, да губя, да намеря. Вчера беше бурен вятър, утре може да вали. Ама нека те попитам, днес е слънчево, нали? Когато хвана микрофона се чувствам отново жив. Когато рапирам, набирам и ставам много див. Набираме енерция и нямам никаква спирка. Копай или копай дълбока или ми с кирка. Така как да го разбереш, ти си само авантюрист. А аз отново заставам пред себе си с бял лист. Искам да знам кой съм и на къде съм тръгнал. Дали съм по-различен или умствено мръднал. Може би ще покажа на всички какво е любов и ще се отпред към света с последен зов. Но до тогава ще трябва да се боря с злото. Ще се смея и плача преди да поведа хорото. Защо ли съм роден аз на този свят? Останал без цвят, обгърнат от зоба и яд. Догаря бавно и последната от мен цигара. Душата тихо е като самотната гара. Горчиво и кафето отдавна е студено, което носи онзи надпис забранено. Утрото е тихо, на пръсти и престъпва. Тъгата на усмивката място отстъпва. Слънчевия лъч по лицето ми танцува. Вятърът по въздуха съдбата ми нарисува. Казват сълзите пречистват душата. Слънцето после ще нарисува ли дъгата. Дори да падат камъни от синьото небе, ще отмине ли тъгата събрана в това сърце? Приятелю, когато голяма е душата, за всяка дума болка отваря вратата. Само тогава може тя да се заслушва, да усети в другата душа какво се случва. Ейо, ще ви го давам винаги миндита. STU.